Периодичното изпращане на множество фактури е една от най-трудоемките задачи за счетоводителите, свързана и с значителни разходи за доставката на хартиени фактури. Direct Services оперира портала за доставка на цифрово подписани фактури e-invoice.bg, който позволява бързо и безпроблемно интегриране на вашата счетоводна програма. Системата е уеб-базирана с опция за централизирано изпращане на фактури, издадени от различни офиси. След като фактурите се създадат и експортират от счетоводната програма, с която работите, е нужно те да бъдат цифрово подписани с фирмения електронен подпис. Цифрово подписаните счетоводни документи, изпратени по електронен път, гарантират легитимност в българското законодателство. За подписването се ползва специалният наш инструмент e-Sign Tool, най-често прилаган групово, за всички издадени фактури в края на даден период, например в края на деня, седмицата или месеца. Възможно е и подписване само на избрани фактури. Входа в системата става чрез въвеждане на потребителско име и парола в интернет базирания портал. Вече подписаните фактури се изпращат много лесно. Отново групово или само избрана част от множеството. Голямо предимство е възможността на системата да изпраща прикачени файлове към фактурата, като отчети за извършени услуги, протоколи и други, в различни популярни формати на файловете. В задължителните атрибути на електронната фактура се съдържа и контактна информация за получателя, имейл, зададена още от счетоводната система, така че не е необходимо ръчно въвеждане на адресите на получателите. След изпращане на фактурите, може да следите техния статус и да разберете кога тя е получена. Доставката се извършва в рамките на секунди. Вашите клиенти получават уведомителен имейл, автоматично генериран от системата, която се упоменава, че е изпратена фактура от вас и фигурира линк към профилът им e-invoice. След като потребителя влезе в профила си, той може да отвори фактурата, да я визуализира на монитора си, да я разпечата или запише на компютъра си. Ако открие грешка във фактурата или не е съгласен с нещо, той има право да я оспори. Статусът на фактурата се актуализира в реално време и вие от своя страна научавате веднага, че фактурата е получена. Изпращането на цифрово подписани фактури спестява ресурси и оптимизира бизнес процесите във всяка една компания. e-invoice – портал за доставка на цифрово подписани фактури. Услуга на Direct Services.